И здравейте, хора! Аз съм Такоко Мастер БГ и днес ще ви съобща едно нещо. Аз ще имам интро и аутро. Надявам се да се получи и ще ви покажа точно. Ще покажа с програмата, която ще направя, двете програми, с които ще го направя и как се прави. Да. Първо, ето ги двете програми. Без тази. Ето ги двете програми. Видеодер и Power Director. Или, какво беше? Забравих. Да, Power Director. Хоп. Да. Първото, което ще ни трябва е Видеодер. Видеодер, там пишем и... сега ще ви кажа. Така. Ето. И тук пишете, например, искате интро. И пишете интро no текст. А ако искате аутро, пишете аутро no текст. Така. Например, да кажем, че искате интро. Това също е и при аутро, между другото. Да кажем, сте си харесли някое интро. Само да заради. Малко ще позарежда тук. Малко ми е бавен интернета, но... Какво да се прави? Всичко си има минуси. Аре де! Да, ето. И тук си изберете някое интро. Аз това съм си избрал. Това... Само да пише интро на текст. Това е отясно. Кой да си изберем? Minecraft. Да. Тук може да си берете това за Minecraft. Epic Gaming. Всичко, което искате. Например, аз ще го видя. Това. Цъкате. И то, нали, съответно, цъкате. Може да забива, примерно ще забива, не знам дали при вас ще забива. При мен доста забива. Това заради интернета. Да, за да не се включи изобщо. Опа, извинете. Между другото, пишете, аз по принцип не обичам много футбола. Няма да тръгне. Тръгни, моля те. Добре, да кажем, че не го искате. И ето го, тъкате първото. Тръгни. Добре, заби. Ще почна да включа. Видите ли по-връста? Да, ето. Малко лошо качество, но поне тръгне. Да кажем, че искате това. Или пък, добре, което и да е. Чакайте. Нещо ми бъгна. Да. Аз ще видя. Има доста за Майнкрафт. Тук майните са по-неизвестните. Това. Ще ми излезе. Малко ми излезе. Добре. Опа. 1700 гледания има това. Да.
Това е новия. Да, гледах още на такова. Това е друго. Това пак ще опусна. Гледайте. За лошо качество. Поне няма да сбия. И добре, това го празват. И тук, къде беше отдолу, MP4. И го цъкате вниз. Да кажем, да. И го цъкате то. Всеки път може да пише различно. Но не го цъкате точно това. Може да цъкнете което искате. Най-долното. Като го цъкнете с нали, такова качество 144, 180, 360 и 720p HD. Аз ще си изтегля. Извинете. Това най-лошото, защото това ще го изтрия. Но вие което искате, и цъкате Start долу. И ето, цъкате тук, където ви излезе това. И ви показва кои видеа сте си изтегли, кои интрота и аутота сте си изтегли. И ето това вече е изтеглено. И така, нищо не правим сега. Или? Да. Цъкате върху него и после цъкате и после цъкате Open File. И го виждате пак. Да. Това е. Ако ви хареса, тук даже ви излиза лайк, ако ви хареса, вие го лайквате. Така. Сега за Power Detector. Директор, аз път детектор. Защо? Казвам детектор. Не знам. Да. Може би малко забил преди малко. И ето Power Director. Така, ето. Да, това е моя. Да, тук съм се правила папка. И да. Това е моето видео и цъкате върху него и ви излезне. Съответно аз след това съм си. Да, зацепва нищо. Така. Мисък. Бъгъс. Да. И нали цъкате New Project винаги. Или май, всъщност. Не съм се. Ами да. Всеки път цъкате. Тук ще ви излезе това, което сте изтеглили, само че аз съм го изтеглил, но това и не ми излезе. Абе, добре, всеки път правите така и нали цъкате New Project и тук пишете каквото и да ще напиша така, да кажем. И цъкате OK. Влиза и влиза всички работи. И вие цъкате което искате. На което искате, може да ви интро, каквото искате. Например, ето аз тук цъкам от видеодер и имам две. Даже едното ми излиза, добре. И да кажем, съм след това. И задържате на него и го поставяте ето тук. Не, нали цъкате на него, после цъкате това плюсче и то ви излиза. Да. И после правите ето и сега си избирате да, тук си избирате, то тук има и други работи. Тук работи. Така. И избирате кое.
да го сложите тук. Например, опа. Да кажем, искаме някой от моят визент или което и да. И, нали, пак цъкаме на него. И, да, така, цъкаме на него. После плюс. И ето го цялото видео. Да. И пиш колко ще получи. 3 минути и нещо, да. И да, така. И ето тук, например, виждате как ви излиза това. И го цъкате. Как? Добре, не го цъкате. Всъщност, стой. Какво правя? Да, така. Опа. Да ми се зареди. Да, е така. И сега. Цъкате ето тук. Опа. Не. Стойте. Да, цъкате е това най-горното дясно. Не бе. Абе, кое беше? Да, не. Много тъп. Добре, тъкате е това да кажем. И, нали, излязох. Добре. Пак ще го направим. И, нали, тук бяхме сложили интрото. После, нали, видеото. Да, видеото. И сега ще ви покажа как да си сложите име. Да. Само да видя как беше, че от доста време не съм работил. Да, цъкате това. После най-горното. И си избирате което искате. Ще си избера това първото. И пак цъкате плюс. Не може да го сложите където искате. Да, ще си го сложа някъде тук. На интрото да ми е. И то пише нещо. Но ако искате да го промените, вие цъкате на него. И е така го... Да, и първо е така... Е така го смаляте. Да продължи някакво време. Е така. И ще е малко. Да, някак. Да. Ето. И цъкате да го променете, нали? Цъкате върху него. И тук пишете каквото искате. Сега ще напиша е така. Да. И цъкате така. И вече си го гледате. Нали, си го гледате. Дали. И докато не ви може да го променяте както искате. И ето, нали. Ето тук ще излезе само да забива. Да, по принцип ще ви излезе. Просто при мен забива. Наистина. Не ви лъжа, става. И сега вече като сте го направили и правите каквото искате. Може да го качате в социални мрежи и други глупости. Каквото искате. И това беше от мен. Аз бях Cocomaster BG и чао!